Добре дошли в Софтуни. В момента е малко празно, но съвсем скоро залите ще бъдат готови за курсисти и предстоящите позитивни и мотивиращи емоции. Междувременно, както знаете, всичките ни курсове са изцяло достъпни дистанционно. В този дух ще ви представим и дистанционната версия на нашите успешни истории. Първият курсист, който седна пред камерата си в Пловдив, е Марин Илиев. Той ни разказа повече за себе си, пътя си в Софтуни Креатив и бъдещите си планове. Здравейте! Искам да ви покажа част от нещата, които правя и малко да ви отдава в работния процес. Ами, здравейте на всички тези, които ще гледате този сторителинг. Аз съм Марин Илиев от град Пловдив, на 30 години съм. Женен съм от година и половина, щастливо, разбира се. В момента просто работя като всеки нормален човек и паралелно с това продължавам все още обучението си в Softuni Creative. В момента карам курса Graphic Design Tools и след това имам намерение да изкарам и професионалния модул. Освен обучението, като всеки нормален човек, обичам да спортувам, обичам да чета книги, обичам гейминга от време на време също така и да имам едно прекрасно време с моята съпруга. Какво играеш в момента, като каза гейминг? Ами, всъщност, знаеш, в момента не играя, защото това време си го отделям изцяло за себе си, за развитие. Но преди време играех и 100% за мен номер едно игра е World of Warcraft. Посветих 6 години от живота си за нея. Не съжалявам, но смятам, че игрите са до време и малко много трябва да се откъсне човек, особено ако е семейен. Да. Това е лично не я разбирам. Да, аз те разбирам. Аз съм прекарвал години наред също в World of Warcraft и тук с теб мисля, че можем да седнем и да направим разговора от 1 час на едни 4. Обаче пропускам лол за момента и да се върнем отново пак на прекрасната ти съпруга и това как стигна до Softuni Creative, защото там историята ти е доста интересна. Така, значи моята съпруга е карала курсове в Softuni, те са Programming Basics и QA. От тези курсове тя остава с много добро впечатление и когато дойде времето, реално аз да запиша курса в Softuni Creative по графичен дизайн, аз се оглеждах, чудих се, нали, къде да карам курс. Нямах абсолютно никаква насока. Тя беше човек, който реално наклони везните в посока Softuni Creative, нали, за което съм изключително благодарен и въобще не съжалявам от това свое решение. Аз записах Basic курса, който беше безплатен, Design Fundamentals. В същото време Пощенска банка пуснаха игра и правилата бяха следните, че който спечели, ще има шанса да кара курс в Softuni по свой избор. И моята съпруга, която участвахи в такива игри много време, тя печели наистина. И аз началото ни повярвах, бях скептичен, викам ти, ако искаш се пуска, аз няма смисъл да играя. И на следващия ден тя ми каза, спечелих. В смисъл, и аз направо викам, вау. Не мога да повярвам и тя вика, давам ти курса. Аз имах и разговор с Softuni. Те ми предложиха да запиша програмата, което за мен си беше отворена врата и се възползвах на 100% и не съжалявам. И благодаря на Softuni също. Виждам, все още се учиш, още си част от програмата. Имам щастието да ти разгледам след предния ни разговор, ти разгледах инстаграмите и някои неща, които съм сигурен, че ще покажем на екран. Аз много бях впечатлен, имам си вече твое любимо нещо. И то е глобалното затопляне. Адски много ме изкефи, наистина. За постера за глобалното затопляне. Това беше по време на курса Illustrator Basics. Имахме с домаш да направим Global Warming постер. И това беше моята всъщност домашна работа, която много се изкефих. Впоследствие от фидбека на лекторката трябваше да промина нещо и беше за по-добро и като го промених, реших, че е завършен и си го поснах в Dribbble. Бих нарекал услугите ми по-скоро като лек фрилансинг. За приятели съм правил проекти, естествено плащаме за това. Хората са доволни и вярвам, че това е само началото.
освен тези неща, всъщност най-редовно правя church poster дизайни за различни евенти, корици във Facebook, в Instagram, сторита, абсолютно всякакви банери. Тъй като аз съм вярващ човек и нашата църква е доста сериозно, взема сериозно място в интернет пространството и ние като цяло си имаме един цял креатив екип. Имам честта и удоволствие да съм главен дизайнер и се радвам, че мога да помагам с това, което съм научил. И съм изключително доволен, защото реално не е просто да изкарам курса и се разчудя какво да правя, да си измуча проектите от пръстите, ами направо си влизам и си действам. До момента кое е едно от най-ценните неща, които ти извлече, като изключим практическите знания? За мен беше много важно самата комуникация в Facebook групата, която всички имахме. Ние си бяхме като едно малко семейство и много е готино, когато видиш всеки използвайки своята креативност да поства в групата и да споделя своята работа. Всеки по някакъв начин подкрепяш и даваш фидбек на другия как да подобри работата си. И това реално те предразполага ти да нямаш страх и безпокойство. Ох, ама сега ако споделя това, те какво ще кажат? Нали, смисъл, всички сме basic, какво значи какво ще кажат? В крайна сметка ние сме там да се учим. Освен софтуни, гледам да надграждам по всякакъв начин като следя творбите на дизайнери, техните блогове, общо взето всеки ден цъкам. Реално като ти свърши обучението, ти не си завършен дизайнер. Ти трябва да продължаваш. А имаш ли си любим дизайнер? Сега като спомена, че следваш много. Да, той ютубър, блогър, не знам как го нарека, нарича се Benny Productions, той е един холандец на 18 години, прави прекрасни неща с Photoshop. Ако можеш да споделиш личен съвет или просто заключителни думи към бъдещите курсисти на Softonic Creative, нещо от тебе за тях, което би им било ценно според теб? Това, което аз бих споделил на бъдещите курсисти и на сегашните, които карат каналата, просто хора, не се страхувайте, показвайте си нещата, няма нужда да се притеснявате, малко или много, вие трябва да се научите да приемате критика. Това е много важно. Трябва да се научиш да приемаш критика и да си оставиш егото при всички положения, защото то може да ти навреди. И никога да ни приемате манталитета на пристигнал човек, който знае всичко. Защото както и в миналия разговор ти казах, ти може си експерт, но един нормален разговор с човек на basic ниво, просто ти даде такава идея, че ти светни лампички. Реално ние постоянно научим един от друг. Няма как ти да си кажеш, от това няма какво да научим. Хора, не се страхувайте да грешите. Реално грешките ви издигат на едно ново ниво. Те ви дават уменията, които са ви нужни, за да израснете. Защото живеем в свят, който всеки се опитва да свежда грешки до минимум, обаче ти реално как се научиш без грешки? Нали? Няма как това да стане. Така че грешката е нещо добро. Стига да се получи от нея. Прекрасни финални думи.